Еврокомисарят Виталиус Синкявичус. Буквално неговите думи са: оценяваме, че България осъзнава важността на зелената сделка. Естествено, според мен, въпросът, който веднага изплува, това е да не би вече да има яснота какво ще се случи с така наречените марици, с мариците. Кога ще бъдат затворени, какво ще стане с работещите там, нали, някакви програми за преквалификация. Това може би е един от най-горещите картофи в ръцете на всеки един екоминистър. Аз трябва да съм изгорял, да съм се превърнал на въглен, защото този горещ картоф си го държа от 10 години и повтарям едно и също. Какво ще стане, то това става. То, според мен, е очевидно, просто ние си притесняваме да го кажем. И това, което става, това, което ще стане и това, което става, е, че тези централи просто ще затворят в резултат на високите неконкурентни цени, в които, да, цената на емисиите имат значителен дял. В момента, в който паднат цените под един определен праг, който определен, между другото, в един доклад на Марица Исток 2 до КЕВР, те казват, че под 175 евро или това са към 350 лева на киловатчаса, те просто не могат да оперират на печалба. Или просто всичко под това оперират на загуба. Айде да го намалят до 300, но цената на електроенергията повечето време е под 300. Освен това, АЕС, едната американска централа, тя е част от фирма АЕС, която е заявила, че 25-та година излиза от въглищата. Тоест, независимо какво ние мислим по този въпрос, те се оттеглят, те затварят. Другата централа, която също така наречена американска централа, която не е американска, но както и е, нали, там също тя беше купена, беше на Контур Глобал, купена от фонд, който също по това време някъде горе-долу ще излезе. Централите, свързани с ковачки, те така или иначе, те са толкова амортизирани, нарушават. Сега ще се случи това, което се случи с Топлофикация Габрово, където там ние затворихме, приключи цялата работа. Така че остава един въпрос за Марица Изток 2, но Марица Изток 2 е също подложено на пазарните реалности и няма как да издържи. Така че това е което става. И тук разговорите за 2038 година са пожелателни, фантазни, но в никакъв случай не са свързани с реалност, според мене. Аз го казвам това тук като частен гражданин. Въглища в значително производство на електроенергия, аз не ги виждам след 2030, дори след 2026-2027. Тоест, реално погледнато, ако този процес на излизане от енергийната система, може би е точно да се каже, на страната, ще започне 25-та година, което означава, ако кабинета на ротационния принцип се задържи, ако сглобката продължи да работи и да функционира нормално, означава, че е възможно дори вие да трябва да управлявате този процес. Аз мисля, че става дума за няколко хиляди. Не съм сигурен точната бройка, но няколко, не по-малко от 5000 души работещи там. Напълно логично е, на мен ми се струва напълно логично, от сега да започне някаква програма за тяхната преквалификация. Те да имат и друга професия, да могат да упражняват някаква друга професия след закриването поетапно, ако за това говорите. Ако няма там бизнес, който да поеме, нали, тази работна ръка, това пък е някаква въпрос, свързан с перспективата за развитие на региона, така че след мариците да има какво тези няколко, 5, 10, наистина не знам точната бройка на работещите в мариците. 12 000, точно така, добре. 12 000 души. Тази поглед на там отправен има ли изобщо? Това не е въпрос само на екоминистерството, на много други предполагам. Не, това е в по-голяма степен на Министерство на енергетиката, в голяма степен на Министерство на околната среда, в голяма степен на социалното министерство, да, на регионалното министерство в някаква степен и на други министерства, на консултативния съвет по зелената сделка и така нататък. Това са 12 000 семейства на практика. Да. Главната фигура, да, нали, главният работещ мъжа, да, остава без работа. Да. Сравнително добре печелещи. Нали, да, допреди 2-3 години бяха много добре печелещи. В бъдеще ще бъдат все по-малко добре печелещи, ако въобще може да се задържи тези равнища на заетост.
Аз винаги съм защитавал позицията, че Марица Изток, региона Марица Изток е най-перспективната инвестиционна дестинация на България, където в рамките на примерно едно десетилетие могат да бъдат привлечени инвестиции в рамките на 20-30 милиарда евро. Това може да е сметка на коляно, но е в тези мащаби. За да може това нещо да се осъществи, на нас ни трябва ясна политика, ясна позиция, ясен план. Трябват ни и пари, да, тези пари ги има в така наречените планове за справедлив преход. Те няма нужда от преквалификация на хората, които работят там, за да могат те да работят нещо съвършено друго. Има нужда от картиране на техните умения, от ангажирането им в самият процес. Това са хора, които са инженери, техници, в по-голямата си част, 25% са висшисти. Те са много, много, много ценни като кадри. Те няма да останат без работа. Проблемът не е, че те ще останат без работа. Проблемът е, че те ще си дигнат шапката и ще отидат някъде другаде. Или ще дойдат в София, в Пловдив, или ще отидат в Германия да карат таксита, ако ще, или някъде другаде, но те ще изчезнат оттам. И това ще опустоши икономически самият регион. Те трябва да бъдат запазени с ясен инвестиционен план. Сега, плана за възстановяване и устойчивост, той може да осигури някъде към 700-800 милиона евро, специално за този регион, плюс още малко пари за други два региона. Тези пари е важно да се използват умно. Тоест, това не са много пари, те звучат много, но не са много за трансформирането на един регион. Но те са достатъчно, за да катализират, да бъдат маята на една трансформация. Но основният фактор за тази трансформация ще бъде една предвидимост, един добър план, който да може да привлече инвеститори в най-различни сфери, свързани главно с декарбонизацията. Това, разбира се, очевидно, соларната енергетика, водорода, но също така вятърната енергия, производство на батерии, на електрически коли, на кабели, на всичко, което е свързано с енергийният преход. То може да се съсредоточи там с инвестиции, както казах, 20-30 милиарда, не ми се струва прекалено висока. Тогава проблема на региона ще бъде откъде да намери още толкова хора да работят. Аз обаче не останах с ясното разбиране какво ще работят след това. Ще работят в индустрии. Първо, една от задачите, които трябва да се решат, разбира се, е рекултивацията на тези терени. Те не са просто така заравнени да чакат соларните панели да почнат да никнат върху тях. А т.е. част от ангажимента може да бъде свързан първоначално и с рекултивация. Да. Индустриите трябва да бъдат изградени. Това ще повлече със себе си. Тези умения и техника е там. Тази техника, която купае, тя може и да заравнява и да участва поне в заравняването. Но нова индустриализация на региона неминуемо ще повдигне както политически въпроси, нали, свързани с радикални идеи за това, че ни колонизира Запада, до чисто рационални възражения и спорове около опазване на околната среда и водите и така нататък, което означава, че отново Екоминистерството може и може би ще му се наложи дори да бъде водещо и в този процес, ако не друго, поне информационно. Поне информационно, стратегически може да бъде в някои направления, разбира се, защото според мен поне перспективата на този регион е именно в нулевата въглеродност или в климатичната неутралност от индустриална гледна точка. Тоест, привличане на всичките тези индустрии, създаване на клъстър на всички тези индустрии, които се ангажират с декарбонизацията на индустрията. Това става между другото в Пловдивската индустриална зона. Те имат такава стратегия, вече 5 години разработват. Това дава резултати от гледна точка на инвестиционна привлекателност. В много по-голям мащаб може да се направи в Старозагорския регион. Има много разговори по тези въпроси. Стига да се създаде тази сигурност на планирането. Това в инвестициите.